ето какво ще ви предложа сега. Лятната количка Стар на марката Лорели. Стар притежава голям сенник, капаче за наблюдение на детето и хозирка. Лятната количка притежава удобна табличка за аксесуари, както и регулируема поставка за крачетата на детето. Като опция към количката можем да ви предложим и покривало за крачетата на детето. Има също така и стопери за праволинейно движение на предните колелета. Стар притежава многопозиционна облегалка, голям кош за пазаруване, както и спирачка на задните колелета. Бъдете звезда с детската количка Стар на марката Лорели.